Добър ден, на 25 януари започва обедната емисия новини на телевизия Европа с мен Боряна Цветкова. Ето и по-важните акценти от деня. Усложнена обстановка в Смолянско заради снеговалежите. Пращат допълнителна техника в района. Повдигат обвинение за организирана престъпна група на полицаите от 4-то районно управление в София. Протести и сблъсъци в Гърция часове преди гласуването на Преспанското споразумение. Прокуратурата повдигна обвинение за участие в организирана престъпна група на 4 служители от 4-то районно управление в столицата. От държавното обвинение поясниха, че в сряда на 23 януари полицаите са задържани в момента на получаване на сумата от 2000 лева. Такъв е бил средния размер, който търговците са плащали на униформените, за да не бъдат проверявани. Към момента повдигаме обвинение на 4 души и предстои внасянето им в съда за разглеждане на мярка за неотклонение задържане под стража. Групата е действала, както ви казах, на територията на 4-то районно управление, което е наситено с множество търговски обекти. Дейността на групата е свързана с, как го кажа, изнудване на дребни търговци, които са плащали така наречената такса спокойствие, за да не бъдат извършвани полицейски проверки по отношение на тях, както и да бъдат предупреждавани за предстоящи такива. В момента изследваме актуалното имотно състояние както на членовете на организираната престъпна група, така и на членове на тяхното семейство, защото са установени по делото данни за доста завишен стандарт на живот. Включително имат лични вещи, часовници и разни други, които са на стойност десетки хиляди лева, използват доста скъпи автомобили. Доказателствата към настоящия момент сочат, че групата е започнала дейността си в началото на 2017 година и е действала до датата на претърсванията. Отново скандал в парламента заради Елена Йончева и КТБ. Повече от репортера ни Добромир Николов. Сега добър ден. Здравейте, петъчният ден в парламента започна спокойно, докато от БСП не прочетоха декларация, в която защитиха своят народен представител Елена Йончева от обвиненията, които прокуратурата и отправи заради източване на пари за случая КТБ. Корнелия Нинова, председателят на социалистите, заяви, че след 5 години са се сети от прокуратурата да търсят вина в Йончева, което според нея показва, че става въпрос за преднамереност и че Елена Йончева всъщност е обект на разследване заради своите разследвания като журналист и народен представител. Последваха отговори от другите парламентарни групи, като най-активни бяха от ГЕРБ. Вижте. За 5 години Елена нито веднъж не е викана, не е разпитвана. Не е дадено право да обясни, да представи документи и доказателства. За 5 години никой около разследването КТБ не е чувал за името на Елена Йончева. Това е политически процес, а не наказателен. Защото това е репресия. Заради нейната смелост. От днес привличаме и международна подкрепа, като изпращаме писма с пълната информация за случващото се до посолствата на Европейския съюз, до Международната федерация на журналистите, Европейската федерация на журналистите, Репортери без граница, които ни отредиха ужасното 111-то място по свобода на медиите по време на управлението на Бойко Борисов. Има институции, има доказателства, където могат да представят пред българския съд и прокуратура. Трибуната на Народното събрание, моля, не допускайте да се използва за такъв трибунал. Благодаря ви. Уважаеми господин председател, в момента нарушихте отново за пореден път правилника в това Народно събрание. Как може да позволите на депутат от управляващото мнозинство да определя какво може да говори председателят на българската опозиция? Това е недопустимо и ви моля повече да не го правите. Уважаеми колеги, уважаеми господин председател, наистина аз така най-настоятелно ви моля, когато някой се опитва така пред обществеността, защото тук в залата, нали, вътре в БСП могат да си говорят каквото си искат, но да казва, че Корнелия Нинова е председател на опозицията, извинявайте, обаче да питаме колегите от ДПС и нас от ВОЛЯ, нас никой не напита. Нас никой не пита и ние няма да допуснем Корнелия Нинова да ни представлява в Българското народно събрание. Тя от името на БСП
е прав колегата, може да се говори каквото си иска. Нямате право да давате думата на крадците да викат дръжте крадеца. От тази трибуна се изказа Корнелия Нинова, изказа се колегата Иванов, изказах се и аз. След което излезе господин Гърневски и каза: не позволявайте на крадците да викат дръжте крадеца. От тази трибуна. Моля ви да му наложите наказание, тъй като аз се разпознавам като един от хората, които говори преди него. И поради тази причина моля да му наложите наказание. Ако не, ще си търся правата в съда, защото господин Гърневски обиди точно 3 човека. А на господин Марешки да му кажа, че всички гласувания по бюджети кадрови в правителството го е подкрепял, така че няма как да бъде опозиция в това Народно събрание, господин Марешки. От парламентарната трибуна се чу и призив за подкрепа на президента на Венецуела Мадуро, който беше отправен от страна на Веселин Марешки, който по-рано пък се възмути от това, че под опозиция не се включва той и неговата партия Воля. Благодарим ти, Добромир Николов, на живо от Народното събрание. От понеделник, 28 януари, и София град е в грипна ваканция за учениците. Епидемия е обявена и в областите Благоевград и Кюстендил. Учениците ще се върнат отново в класните стаи чак на 6 февруари. Грипната ваканция включва и междусрочната ваканция, която е на 5 февруари. Така децата ще имат близо 2 седмици, за да се излекуват от грипа, коментираха от столичната инспекция. Детските градини не излизат в грипна ваканция, но се засилва филтъра, заявиха още от здравната служба. Към момента в повече от половин България е обявена грипна епидемия. С новите 3 области броят на епидемичните райони става 19. Пред епидемия са още Плевен и Русе. Оранжев код за обилни валежи е в сила за 5 области на Южна България – Благоевград, Пазарджик, Пловдив, Смолян и Кърджали. Ситуацията в страната е нормална. Най-много снеговалежи има в Смолянско, поради което и там пътната обстановка е усложнена. Изпратени са допълнителни екипи на Агенция Пътна инфраструктура на място, заявиха за телевизия Европа от агенцията. На място работят над 50 машини. В Смолян всички автомобили трябва да са с вериги, а шофьорите да бъдат изключително внимателни заради продължаващите снеговалежи. Единствено остава усложнена обстановка в Смолянска област, където към момента работят, към настоящия момент, 55 машини, като допълнителна помощ е изпратена от Хасково и от Бургас, 2 роторни снегорина. Към момента в областта е затворена проходите Превала и Рожен за над 12 тона, както и ремаркета и полуремаркета. И въведено ограничение всички коли до 12 тона да са задължително с вериги. А товарните над 12 тона без ремаркета и полуремаркета. Към момента друг затворен проход остава Предел на територията на Благоевград, който е затворен за снегопочистване за МПС над 12 тона, както и ремаркета и полуремаркета. Хиляди гърци протестират и днес срещу Преспанското споразумение. В четвъртък по време на демонстрации в столицата Атина протестиращи влязоха в сблъсъци с полицията. Служителите на реда използваха сълзотворен газ, за да потушат размириците. Очаква се днес гръцките депутати да гласуват договора за смяна на името на Македония. Вотът беше отложен с един ден заради разгорещения дебат в парламента. Поредни протести против Преспанското споразумение часове преди то да бъде гласувано в гръцкия парламент. Хиляди демонстранти се събраха и днес пред парламента в Атина с призив оставка и референдум. Те се опитват да повлияят на депутатите в последния момент да гласуват с не. Протести има и в Солун и в други градове на страната. Някои демонстранти скандираха пред домовете на депутати от управляващата партия Сириза. На граничния пункт с Македония отново се събраха гърци с национални знамена с намерение да блокират границата. В четвъртък демонстрациите в Атина бяха белязани от сблъсъци с полицията и арести. Служителите на реда използваха сълзотворен газ, за да разпръснат протестиращите, които са твърдо против договора от Преспа. И Македония не μόνο ελληνική και θα παραμείνει. Македония е гръцка, само гръцка. Такава и ще остане. Ще направим всичко възможно, за да предотвратим одобрението на Преспанското споразумение. Имаме правителство, което прави точно обратното на това, което искаме ние хората. Казваме им не, а те казват да на договора. Казваме, че ние искаме да продаваме Македония, а премиерът Ципрас изпраща срещу нас полицията, която ни трови със сълзотворен газ.
Вчера депутатите отложиха гласуването на Преспанското споразумение, което беше насрочено за четвъртък. Дебатът в парламента беше разгорещен, като премиерът Алексис Ципрас заяви, че е крайно време лицемерието и омразата към Македония да спрат. Той добави, че Преспанското споразумение утвърждава идентичността и историята на Гърция, а не обратното. Очаква се то да бъде гласувано днес след обяд. Ципрас увери, че има необходимото мнозинство от 151 депутати. България призовава за успокояване на ситуацията във Венецуела и провеждането на нови демократични избори. Това заяви министърът на външните работи Екатерина Захариева след парламентарния контрол в Народното събрание. Тя допълни, че Народната асамблея на Венецуела е легитимен орган, но не уточни дали България подкрепя обявилия се за президент Хуан Гуайдо. Има ли вече България позиция за случващо се в Венецуела? Чухме и парламентарна декларация от... Вижте, позицията на България е ясна. Аз мисля, че първо Европейската комисия, Европейския съюз и съвета и последния път обсъждахме ситуацията в Венецуела. Припомням, че тя е изключително тежка и напрегната от повече от година. Ние, като част от европейското семейство, считаме, че Националната асамблея е легитимно избран орган, демократичен. Считаме също така, че по отношение на проведените през миналата година избори за президент има доста доказателства и съмнения за извършени нарушения и за това, че изборите не са проведени при спазване на демократичните стандарти. Така че призива на България е наистина за ненасилие, за успокояване на ситуацията и за плавен, даже не плавен, по-скоро бърза демократизация на процеса и да се чуят и призивите. Това са призивите на венецуелските граждани за това да се организират демократични избори за президент, така че да има възможност да участват всички при равен старт в тези избори. Междувременно Николас Мадуро отказва да предаде властта във Венецуела, но заяви, че е готов на преговори с опозиционера Хуан Гуайдо, който в сряда се обяви за президент на страната. Мадуро обяви и действията като преврат, подбуден от Съединените щати. Вашингтон от своя страна повтори позицията си срещу режима на Мадуро. Николас Мадуро заяви, че ще продължи да управлява Венецуела, но че е готов на диалог с опозицията и председателя на парламента Хуан Гуайдо, който в сряда се обяви за временен държавен глава на страната. Мадуро добави, че президентските избори през май миналата година са били демократични и че той е победил по честен начин. Той осъди действията на Гуайдо като преврат, подбуден от Съединените щати. Вашингтон веднага призна 35-годишния опозиционер за легитимен държавен глава, заявявайки, че Мадуро е диктатор. От своя страна, венецуелският лидер скъса дипломатическите отношения с Вашингтон, а Съединените щати заплашиха, че ще наложат санкции, свързани с доставките на петрол. В същото време, американският държавен секретар Майк Помпео заяви, че страната му ще окаже подкрепа на венецуелския народ, за да се справи с кризата в страната. Като приятели на народа на Венецуела, ние сме готови да им помогнем още повече в този труден момент. Ще им помогнем да построят своята държава отново и да възстановят икономиката си, съсипана от нелегитимния режим на Мадуро. Междувременно венецуелският опозиционен лидер Гуайдо направи първото си публично изявление, след като се обяви за президент. Пред телевизия Унивисион той заяви, че е готов да обмисли предоставяне на амнистия на Николас Мадуро и неговите съюзници, ако окажат помощ на Венецуела да се върне към демокрация. Българските власти избързаха с реакцията си да се откажат от механизма за стимулиране на инвеститори чрез постоянно пребиваване или гражданство в страната. Това заяви в студиото на Европа сутрин дипломатът и бивш заместник министър на външните работи Милен Керемечиев. От Европейската комисия поискаха не отказ от тази възможност, а по-строг контрол и споделяне в шенгенското пространство на това, кои са хората, които са получили тези привилегии, поясни още той.
България не трябва да се отказва прибързано от възможността за привличане на инвеститори чрез гражданство и постоянно пребиваване в страната. По-скоро трябва да се работи за по-сериозен контрол, както върху това, кои са хората, които проявяват интерес към инвестиции, така и върху произхода на средствата, обясни в сутрешния блок на телевизия Европа бившият заместник министър на външните работи Милен Киреметчиев. България не продава гражданство срещу инвестиции. Това трябва да се отбележи, защото законодателството в България от 2009 година разрешава на инвеститори, които са инвестирали 1 милион лева или в държавни ценни книжа, или в търгуеме на борсата дружества и забележете 6 милиона лева в други нетъргуеме на борсата дружества, да получат постоянно пребиваване, т.е. пребиваване в България. А не паспорт. А не гражданство. Точно така. В момента говорим за пребиваване. След 5 години с това пребиваване, те имат възможност да кандидатстват за българско гражданство, но забележете не защото са инвеститори, защото 5 години са имали постоянно пребиваване в България. Едната възможност е да се споделят имената на хората, които се възползват от тези привилегии в шенгенската система, или да има годишен списък на получилите гражданство, както прави Малта. В някои от държавите има и лицензионен режим на посредниците, които привличат инвеститорите, обясни Милен Киреметчиев. Трябва да се направи и още едно много важно уточнение. Еврокомисията имаше нещо съвсем различно, но ние, разбира се, пресилихме ситуацията и казахме типично по сталински: има проблем, режем, няма. И още един аргумент за това България да не се отказва от системата за привличане на инвеститори чрез пребиваване или гражданство. От 2009 година до сега 350 инвеститори са вложили близо общо 500 милиона лева в финансови инструменти, акции или държавни ценни книжа, а тези средства са отишли директно в бюджета, допълни Киреметчиев. В Гърция, например, която е шенгенска държава, инвестицията, срещу която се получава право на паспорт, е 250 хиляди евро в недвижими имоти и само за 2018 година са издадени 2000 разрешителни. Унгария е привлякла 1 милиард и 200 милиона евро срещу инвестиции от по 300 хиляди евро в държавни ценни книжа. Дължим на младите поколения мирно споразумение с Белград. Това заяви президентът на Косово Хашим Тачи по време на Световния икономически форум в Давос. Той заяви, че е оптимист по въпроса с отношенията с Сърбия и че се надява в скоро време Белград да признае независимостта на Косово. Президентът на Косово Хашим Тачи заяви, че правителството дължи на младите поколения мирно споразумение с Белград. Това стана по време на Световния икономически форум в Давос. Тачи добави: не трябва да забравяме миналото, но същевременно сме отговорни да мислим за бъдещето. Гледам с надежда и оптимизъм по отношение на диалога между Прищина и Белград. Във вторник в Брюксел ще се проведе среща на косовската държавна делегация и представители на Европейския съюз, пише газета Експрес. Тя ще бъде водена от върховния представител по външните въпроси и политиката на сигурност Федерика Могерини. Косовският президент уточни, че смята срещата за сериозна стъпка към бъдещо сключване на споразумение с Белград, което да бъде всеобхватно и което да позволи членство на Косово в ООН и признаване на независимостта на Косово от страна на Сърбия. В сряда в кулоарите на форума в Давос германският канцлер Ангела Меркел и президентът на Сърбия Александър Вучич обсъдиха отношенията между Белград и Прищина. След срещата Вучич заяви, че въпреки че не е оптимист по отношение на въпроса с Косово, Сърбия ще направи всичко възможно, за да се намери компромисно решение. 1/3 от българските студенти, завършили през 2016 година, са икономисти и юристи. Това сочат данни на Европейската статистическа агенция Евростат. Според тях над 20 000 от новите висшисти у нас са избрали бизнеса или правото като образователна цел. България е сред страните в Европейския съюз най-малък брой завършили студенти в областта на здравеопазването и социалните услуги, сочат данните на Евростат. Едва 4000 от общо 60 000 или под 8% от завършилите висшето си образование през 2016 година са избрали тези две направления. Средният процент за Европейският съюз пък е 14 на 100. Под 7% пък са родните висшисти, които завършват специалности, свързани с естествени науки или математика, при средно 11 на 100 за Европейският съюз.
За сметка на това, българската образователна система е сред най-големите производители на юристи и икономисти в Европейския съюз, с над 30 000 висшисти в тези дисциплини на година. Въпреки силно развитият сектор в България, едва 1733 са завършилите по специалности, свързани с информационните и комуникационни технологии. Като цяло над 60 000 завършват висше образование у нас на година. От тях близо 37 000 са жените и 23 000 мъжете. По степени на висшето образование завършилите студенти се разпределят както следва: бакалаври около 33 000, магистри 25 000 и със степен доктор около 1200 души. Нещо любопитно, рокля на Катрин Деньов беше продадена за рекордните 34 000 евро на търг в Париж. Тя е част от колекцията дрехи на актрисата, изработени специално за нея от известния дизайнер Ив Сен Лоран. Рокля на Катрин Деньов беше продадена на търг за рекордните 34 000 евро. Първоначалната оценка за продажбата е била доста по-ниска, едва между 3 и 5 000 евро, съобщават от аукционна къща Кристис. Изящната дреха е дело на известния френски дизайнер Ив Сен Лоран, дългогодишен приятел на актрисата. Роклята е светло-сива с маниста и е изработена през 1969 година. Катрин Деньов я носи, когато се запознава с режисьора Алфред Хичкок. Катрин Деньов е много красива актриса. Винаги изглеждаше прекрасно, особено в дрехи на Ив Сен Лоран. Много се радвам, че имах възможността да разгледам тази колекция и дори да си потърся нещо, което е моя размер. Сред другите продадени дрехи е и златиста рокля, с която актрисата се появява на връчването на Оскарите през 2000 година. Тя беше купена за 17 000 евро. Сако от норка и рокля от тафта в малиново-червено също бяха сред дрехите, продадени на търга. Купих си кожено палто, защото е много студено тук в Европа. Аз съм от Австралия. Реших да си купя и още неща, защото обичам да колекционирам винтидж дрехи и предмети. Обичам ретро стила. Ройтерс посочва, че приходите от колекцията с дрехи на Катрин Деньов, изработени специално за нея от Ив Сен Лоран, надхвърлят 1 милион евро. Огромни панделки и латексови клинове на шоуто на Живанши в Париж. Модният бранд, както винаги, предизвика възхитени погледи на седмицата на висшата мода. Креатив директорът на компанията Клеар Уайт Келър представи на публиката фюжън от остри линии и меки силуети. Дизайнерката, чието дело е сватбената рокля на Меган Маркъл, беше избрала дръзкото съчетание на черни латексови панталони и особено широки туники и блузи. Други акценти в колекцията Пролет-лято 2019 бяха панталоните стил цигара, късите поли от дантел и тясно скорени сака. Преобладаващите цветове бяха черно, бяло, пастелно-лилаво и кралско синьо. Така завършва емисията ни. Приятен следобед.